zărnesc îi zutre. Zutre. Slavă Bogu, slavă de Dumnezeu, iar cu pastin Iisus Hristos, Hristos și Dumnezeu, răstrepșa, уже четвъртодневно зажителю от Бога, лютого го истину, тя би Лазар. Жизнь же умерши, и тичало в кръвче си, и радост плач их прелагаеши. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Те истони тебе работают води всяческия. Тебе трепещут Христе, вереи адови и заклепи державою Твою разрушаються. Лазарю воскрешу из мертвых гласом Твоим всесильный спаси человеку любче и нили Христу и веков веков. Амин. Ти верни. Нам многое
se mu poklonimся, градуште му во славе, спасти души наша. Влите го в гасетровник, влите го в сотири гуслик, мужества Твоего Христе подавая ученикам Твоим образ народных, смиряли си себе, хота идти кутя. Тем же апостолом яко победне, Бог Лазареву смерть предрекалеси, звіта ніже присуште своя і людіє, друга твоєго гроба не веде, утвердіті прошалеси, яко человекно тобою, четверодневна воскресі, божественною твоєю державою яви. Всесильне Господи, слава Тебе! Да молитвами
Чрез тем презвитерство, пристеня го за
помолимся. Господи, помилуй. Благочестивым и православным българским народом, христолюбивым нашим воинством, Господу, помолимся. Господи, всякого врага и супостата, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Огранден сем, всяком граде, стране и веру и живущих ни, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Огрестолени воздухов, о изобили и подовзели, временных милый Господу, помолимся. Господи, помилуй. Оплавающих, путешествующих, недовольствующих, стражущих, пленных и спасенных, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Избавите се нам от всякие скорби, гнева, беди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоя благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную речь нашу Богородицу и пресну Деву Марию. Молитвами Богородице, спаси нас.
Господи, призри с небеса и виж, и посети виноград сей, утверди, его же насади, десница Твоя. Насади, десница Твоя. Маргарета, Владико, Христа, обреко се ся. Господи, Господи, призри с небеса и виж, и посети виноград сей, и утверди его же насади, десница Твоя. Маргарета, Владико, Ия. Господи, спаси благочестивия. Няма да се побоя, с какво ще ми стори човек,
Помнете вашите наставници, които са ви проповядвали Словото Божие, и като имате пред очи свършика на техния живот, поддържавайте на вярата им. Иисус Христос е същият вчера, и днес, и вовеки. Славна го се хвана го апостол и евангелиста Йоанна Богослова, да даст тебе глагол благовествующему силою многою, во изпълнение Евангелие возлюбленого Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Амин. Премудро спрости, услыши все так во Евангелия. Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Амин. В онова време беше болен някой си Лазар от Витания, от градеца на Мария и сестра и Марта. А Мария, чийто брат Лазар бе болен, беше оная, която помаза Господа с миро и отри нозете му с косата си. Сестрите проводиха да му кажат: Господи, ето оня, когото обичаше болен. Като чу това, Исус рече: тая болест не е за умиране, а за слава Божия, за да се прослави чрез нея Син Божий. А Исус обичаше Марта и сестра й и Лазаря. А когато чу, че е болен, престоя два дни на мястото, дето се намираше. И след това рече на учениците: да идем пак в Юдея. Учениците му рекоха: Рави, сега юдеите искаха с камъни да те убият, и пак ли там отиваш? Иисус отговори: нали 12 часа има в деня? Който ходи дене, не се препъва, защото вижда светлината на този свят. А който ходи нощ, препъва се, защото светлината не е в него. Той рече това и после им каза: Лазар, наш приятел, е заспал, но отивам да го събудя. Учениците му рекоха: Господи, ако е заспал, ще оздравее. Исус бе казал за смъртта му, а те помислиха, че говори за сънно заспиване. Тогава Исус им рече открито: Лазар умря, ала се радвам за вас, че ме нямаше там, та да повярвате, но да идем при него. Тогава Тома, наричан Близнак, каза на съучениците: да идем и ние да умрем с него. Като дойде Исус, намери, че той е вече от 4 дена в гроба. А в Витания беше близо до Йерусалим, около 15 стадии, и мнозина юдеи бяха дошли при Марта и Мария да ги утешат за брата им. Марта, като чу, че иде Исус, посрещна го, а Мария седеше в къщи. Тогава Марта рече на Исуса: Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми, но и сега зная, че каквото и да поискаш от Бог, ще ти даде Бог. Исус и рече: брат ти ще възкръсне. Марта му каза: зная, че ще възкръсне при възкресението в последния ден. Исус и рече: аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене и да умре, ще оживее. И всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре вовеки. Вярваш и в това? Тя му дума: да, Господи, аз вярвам, че ти си Христос, Син Божий, който иде на света. Като каза това, отиде да повика с Кришум сестра си Мария и рече: учителят е тук и те вика. Тая, щом чу, стана бързо и дохожда при него. Исус още не бе дошъл в градеца, а стоеше на мястото, дето го бе посрещнала Марта. Юдеите, които бяха с нея в къщи, я утешаваха. И като видяха, че Мария стана бързо и излезе, отидеха подире и помислики, че отива на гроба да плаче там. А Мария, като стигна там, дето беше Исус, и го видя, падна при нозете му и рече: Господи, да беше тука, нямаше да умре брат ми.
Иисус, като я видя да плаче душите с нея, юдеи да плачат, разтъжи се духом, смути се и рече, де сте го положили? Казват му, Господи, дойди и виж. Иисус се просълзи. Тогава юдеите казаха, гледай колко много го е обичал. Някои пък от тях казаха, не можеш ли тоя, който отвори очите на слепците, да направи, щото и тоя да не умре. А Исус пак, тъгувайки в себе си, дохождаше при гроба. Това беше пещера и камък стоеше отгоре и Исус казва, дигнете камъка. Сестрата на умрелия Марта му казва, Господи, мирише вече, защото от 4 дена. Исус и дума, не казах ли ти, че ако повярваш, ще видиш славата Божия? Тогава дигнаха камъка от пещерата, дето лежеше умреният. А Исус дигна очи нагоре и рече, Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз и знаех, че ти винаги ме слушаш. Но това казва за народа, който стои наоколо, за да повярва, че ти си ме пратил. Като каза това, извика с висок глас, Лазаре, излез вън. И излезе умрелият с повити ръце и нозе в погребални повивки, а лицето му забрадено с кърпа. Исус им казва, разповийте го и оставете го да ходи. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха, що стори Исус, повярваха в Него. Мир ти, благовествующему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Над море лета води. Се милости Твоя, молим Ти се услиши и помилуй. Господи, молим се, по-честни и православни болести. Amen.
Благочестиви православни български народ, правителстващи си крити Христолюбивое войство, да поменет Господ Богоцарстви своем, всегда ни не пристил веки веков, архиерейство Твое преосвещени владико, да поменет Господ Богоцарстви своем, всегда ни не пристил веки веков. Святейшего Отца нашего Неофита Патриарха Българского и Митрополита Софийского и Святейший Българский Синод, весь свещенический, дяконский, монашеский чин, да помянет Господь Бог в Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Архиерейство Твое, Преосвященнейший Владико, да помянет Господь Бог в Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Блаженно почивших екзархов наших Антима, Йосифа и Стефана, и патриархов българских Кирила и Масима, и всех от века почивших архиерев, ерев, дяконов и монахов, да помянет Господ Бог в Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Блаженно почившего освободителя нашего императора Александр Николаевич и всех воинов падших на поле брани за веру и освобождение отечества нашего, да помянет Господ Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Те звоименуйте го председателя Святого Храма Лазаря, Титуров, приложников, дарители, богоукрасители, поющи, труждаващи ся. И всех вас да помянет Господ Бог во Царстве Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Господи, прощение нашего Господа.
Ты дротовед и радогостина Твоего, снижи благословени се, сукли святеми, плодивись от красных Твоим духом, нини пресну и вовеки веков. Поющте, вопиюще,
Благословите сесте умое, е же завило мимое во оставление грехов. Кров моя нового завета, я же зави за многие изливай моя об оставлении грехов. Аминь. Твоя от твоих тебе приносяще осех и засья. Боже, дари святим Твоим церквам, в мире цело и честно, здраво, долгоденствующе, право, правище, слово Твоя истини. Первых помени, Господи, преосвященного Отца нашего Пахомия, епископа Браницкого, е Боже, даруй святим Твоим церквам, в мире цело честно, здраво, долгоденствующе, право, правище, Слово Твоя истини. И дашь нам и делим, и стыдим, и сердцем слать, и успевать пресновь, и Твое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Будут милости великого Бога и спаса нашего Иисуса Христа со всеми нами. Иисуса Духа Творим. Вся святые помянувшие паки миром Господу помолимся. Господи помилуй. Сподоби нас, води ко судезновение на услужденно смети, призивати Тебе, Небесного Бога Отца, и глагола Ти. Отче наш, Отче на небесах, да се свети Твоето име,
прощаваме на блъжниците си и не въведи нас в изкушение, но избавление от лукавия. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нини и пресно и во веки веков. Щедрота ми, човеколюбим единородного Сина Твоего, с ним же благословени си со пресвятим благим и животворящим Твоим Духом, нині и присно и во веки веков. Защото сам Бог е казал, няма да те оставя, нито ще те напусна. Тъй, че ние с дръзновение да казваме, Господ ми е помощник, няма да се побоя какво ще ми стори човек. Ваше преосвещенство, боголюбиви отци, възлюбени в Христа, братия и сестри, днес е единственият ден в годината, когато неделното богослужение се извършва в съботния ден. Така съботата, която е денят, в който традиционно поменаваме и усилно се молим за скъпите ни мъртъвци, става неделя, денят на радостта и отбелязване на живота и възкресението. Защото днес си спомняме за това чудо на чудесата, което извърши Спасителят в Витания, Лазаровото възкресение. Един човек бе въздигнат от мъртвите, не защото е любимец на Бога или необикновен мъж или апостол, не за да живее вечно и да не познае смъртта, не да тържествува или да се възгордее, а за слава Божия и за обещание за спасение и възкресение за всеки от нас. Защото всеки, който е срещнал Бога, го е възлюбил и Бог е възлюбил него, както възлюби Лазара, защото сме слаби и податливи на болест и на греха, който не е нищо друго, освен същото за душата, което е болестта за плътта. Защото сме смъртни, както смъртта идва за нас чрез греха, когато ние в греха
сме мъртви за Бога. Но ето, той отличава коя болест е за слава Божия, и то още докато боледуваме. Спира по пътя си и чака да си спомним, да се обърнем към Него, да потърсим изцеление в лечебницата, а именно Светата Православна Църква с нейните таинства, да приемаме еликсир на живота, Светото причастие от ръцете на внимателните и загрижени лекари, любимите ни духовници. И често не ни дочаква не защото нямаме търпение, а защото ние сами трябва да изминем поне час от пътя си към Него, поне няколко крачки от бездната, която Той прекуси, за да е до нас, отвъд времето и пространството, в ограничените ни човешки измерения. Той е винаги и навсякъде същия, всемогъщ, нашият Бог, личен спасител, любим приятел, приказен събеседник, Отец и Син и Святия Дух в едно, е неизброимо ангелско воинство. Целият сом светци, всички безплътни сили за нас, човеците, заради нашето спасение. Не само се въплати и стана човек, но бе разнат и умря на кръста в немислими, нечовешки и незаслужени мъки. И днешното чудо на Лазаровото възкресение се превърна в Негово обещание за всеки от нас, дори да ме няма в мига на смъртта ти, даже да не ме почувстваш до тебе, да си уверен, че съм някъде далеч. Аз те обичам, знам и разбирам всичко, което се случва и ще те посетя. Аз съм твоят Бог, мога всичко и ще го извърша заради теб. Само бъди мой причастник, възлюбен син, и смъртта не ще ни раздели. Кой друг би могъл да ни даде такова обещание и да го защити по-убедително от Господ нашият Бог, който сам е казал: няма да те остава, нито да те напусна, тъй че ние с дръзновение да казваме: Господ ми е помощник, няма да се побоя какво ще ми стори човек. Затова и всички християни мъченици, днес празнуваният, светият, праведен и приятел Христов Лазар от Витания и всеки от нас следва с твърдост, любов и отдаденост да следва Бога, да пази вярата, за да се удостои с венеца на правдата. Тогава стана възможно и чудото на възкресението за всеки от нас и като символ на възраждането за живот след болестта, смъртта, причинени от греха. И наистина буквално разбираме като възкресение в тяло, което изповядваме и очакваме като християни. Затова и ние нямаме никакво оправдание за постъпките си и особено за осъзнатите ни грехове, защото сме осъдени на безсмъртие, защото имаме до себе си най-могъщият покровител, но и най-справедливият съдия, най-любящият Отец, но и Всевиждащ Господ, който ще въздаде според делата му, когато дойде в славата си. Да, велико е чудото на възкресението, повече дори от въплъщението на Бога в човешка плът, от живота му в семейството на дърводелеца, от изпитанията, от изкушенията, от безгрешния живот, от чудодейните му изцеления и знамения. Невероятно е, четиридневен мъртвец, вече изцяло повреден от тлението на плътта,
да стане отново човек. Това прекрасно Божие творение с ръце, с крака, с очи, с усмивка и повече способно да мисли, чувства, да обича, да се радва, да е самият живот, Богов вдъхновен. Да го въздигне от праха и калта, в която е започнал да се превръща, да го върне от света на сенките, да е пак жив, да е пак човек, това е невъзможно. Аз съм възкресението и животът, който вярва в мене и да умре, ще оживее. И всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре вовеки. Вярваш ли това? Попитал Господ. А тя му дума: да, Господи, аз вярвам. И Господ извърши чудото и така стана невероятно и невъзможно да не повярваме в Него. Така и всеки, който вярва в Бога и живее в Него, си реч изпълнявайки заповедите Му, ще възкръсне и няма да умре вовеки. Братя и сестри християни, Бог ни обеща живот и то живот в Него и Царството Му, което няма да има край. Доказа всичките си думи на дело. Той знаеше всичко, което го очакваше, но изпи чашата до край. Възкреси Лазар, което стана причина за гоненията и собствената му смърт. Но после сам той ще възкръсне, ще победи дявола и с него ще възкръснат мнозина от гробовете си и за всеки от нас ще го има пътят към вечния живот. Но на днешния ден, когато все още ни предстои най-тежката седмица в годината на Христовите страсти и мъчения, като сме в затворени в пещерата на битието си, мъртви за света и вонящи в греховете си, имаме един въпрос. А ние вярваме ли? Защото още като поемем въздуха на молитвата, да прошепнем: вярвам, Господи, помогни на неверието ми. Още преди думичка да изречем, ще видим как камъкът на страха и самотата, на нашата обреченост и безнадежност бива отместен от братята и сестрите ни в Христа и ще чуем зова му, както когато извика на Лазар с висок глас: Лазаре, стани и излез и ще възкръснем, защото както името Лазар означава Бог е моя помощник, така и нашите имена на кръстените православни християни, на светците ни покровители и ангелите ни хранители възпяват към Бога и Той ще призове да бъдем с Него в светлина и любов завинаги. Само да вярваме, само да устоим и ще възкръснем, защото Той ни призова във вечните векове. Амин. Амин. Честит и благословен Лазаров ден за всички нас. Амин. Со страхом Божиим, веру и любовью приступите. Благословен градино и век Господе, Богослови явися нам. Yeah.
Човеку любим всегда, нині и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благи се хвалник, апостолите и славник, и духоповедник, мученик, преподобник и богоносник, Отец наших. Светих равноапостолни, славено български, простите Методия Кирил, стаго благоверного, царя Бориса Михаила и живосветих отца нашего Климента, архиепископ Охридского чудотворца, преподобного отца нашего Иоанна, пустиношите Рилского чудотворца и живосветих отца нашего Иоанна, архиепископа Константина, града Златоустаго и живосветих отца нашего Георгия, великомученика и Светих и праведник Богоотец Йоакима и Яни, Светаго Лазаря четвертодневного и Светих мученик Деви, Агапии, Ирини, Хиони, Ижи, памет совершам и всех святих помилуйте и спасет нас, яко благи человеколюбец. Аминь. Молитвами Светих Отец наши Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Молитвами Святого Владыки нашего Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Аминь. Първо искам да благодаря на Негово Светейшество българският патриарх Неофит за Неговото благословение в днешния благодатен празничен ден, посветен на Светия Лазар четвъртодневни, да бъда в този прекрасен храм, в това прекрасно място, да може да послужим и да се помолим всички заедно. Да благодаря на отец Лазар за неговата любов, за това да ме покани заедно да може да послужим и на неговия хубав благодатен празник в деня, в който той празнува своя имен ден. Господа му дава много здраве, много сили, защото ние виждаме това, което той прави с храма, виждаме благолепието на храма, красотата и това, че той е толкова благолепен, красив, изчистен, блестящ и най-вече, че той е изпълнен с богомолен народ, който е дошъл от любовта си към Бога и любовта към пастиря, който ги е призовал да дойдат в днешния ден, да се помолиме заедно и да може да поздравите своя духовен наставник и своят служител и вашите служители, които служат тук непрекъснато пред Светия престол, поменават вас и целия град и всички хора по света. Отец Лазар каза едно прекрасно слово, описвайки подвига и всичко това, което се случи в днешния ден с възкресението на четвъртодневния Лазар, който бил в гроба. Господ го възкресил и го възвърнал към нов живот. И в утрешния ден ние ще празнуваме Цветница, деня, в който Йерусалим посреща нашия Господ и Исус Христос и го посреща с клонки, постивайки клони, постивайки дрехите си, заради това велико чудо, което той извърши за възкресението на Лазар. Това велико нещо, което се случи, защото хората не проумяваха и не разбираха как може човек, който умрял 4 дни, да възкръсне. Но
всичко това, което стана, аз не искам да се повтарям с отец Лазар, а искам да ви кажа само, че Господ извърши това чудо, за да ни укрепи. Да укрепи всички нас, защото не след дълго време от Осана до Разтниго виждаме колко късо е това време и колко е необходимо на човека онези благодатни подкрепи, онази благодатна подкрепа, която ни даде Господ, освен с това, че Той се преобрази на Тавор и това, че и възкреси и четвъртодневния Лазар, за това, че даде зрение на слепите, даде сили на хромите да могат да станат от одъра си, глухите да прочуват. Всичко онова Господ извърши не толкова за да дарява живот, сили и здраве на човеците сами по себе си, а да покаже и да утвърди нас, християните, неговите последователи в подвига, че ние трябва да следваме Господа и трябва да го следваме и в онези благодатни и чудесни неща, които Той извърши, но и в Голготския път, защото нашия човешки живот е Голготския път, а без Голгота няма и възкресение. Ние трябва да извървим нашия Голготски път тук на земята, твърдо уповавайки се и опирайки се на всички онези чудеса, които извърши нашия Господ и Исус Христос, за да може твърдо, непоколебимо да изтърпиме всички изпитания и изкушения на нашия живот и да може да посрещнем и светлото Христово възкресение. За много и благословени години Господ да ви утвърждава, да ви укрепява във вашия път, да си спомняте всички дела на нашия Господ Иисус Христос, най-вече на възкресението на Лазар. За много и благословени години, още един път, че си празник, Отче Лазаре, за много и благословени години Господа те укрепява, да те утвърждава, така да ти дава сили и да може да продължаваш нелекото свещеническо служение, защото освен да слушим пред Светата трапеза, там където и ангелите не смеят да погледнат, ние сме и пример за всички човеци, за да видят добрите ни дела и да възхвалят нашия небесен Творец. За много и благословени години, честит празник. Вие ще получите анафора от Отеца, за да може лично да го поздравите за днешния му личен празник. Преосвещени владико, обични епископ Пахомий, сърцето ми е изпълнено с огромна радост, че именно с вас, във ваше лице, като вече епископ Браницки и като ректор на едно обичано духовно училище, Софийското духовна семинария, Господ показа вашите стъпки да посетите храма, който е посветен на Свети Георги Победоносец. Нелеко е служението, което сте поели върху своите плещи, защото връщайки се назад, ние във ваше лице заедно започнахме своето семинарско обучение като семинаристи. И никой не е очаквал по кой път ще поеме. Но Господ, който е велик и който обича тези, които го обичат, насочи нашите стъпки, а именно да бъдем служители и негови пастери. И когато разбрах за вашето велико назначение като ректор на Софийската духовна семинария, сърцето му бе изпълнено с благодарност, че на този пост застава един велик и най-вече смирен монах със своето житие и със своето дело в лицето на ваше преосвещенство. Затова изказвам благодарността си най-вече към Бога, към Негово Светейшество българският патриарх Неофит, който е имал особена обич към нашата енория на квартал Горублене, че благослови вас лично да дойдете и да оглавите тържествената света литургия. Затова приемете моята синовна благодарност от свое име, от името на църковното настоятелство, от моите събратия, които винаги са били до мен и които са ме подкрепали, но не на последно място и от нашето паство на квартал Горублене, което се радва за това, че трима духовника го ръководят, слава на Бога, с истина и с любов.
Затова ви пожелавам ваше преосвещенство, Господ Бог винаги да бъде над вас, да ви крепи в нелекото служение, което сте поели не само като епископ, но и като ръководител на едни млади души, които са решили кой с каквото може, като певец, като свещеник, като служител в лодото на Българската ни православна църква, да покажат трудовете на това как вие ги възпитавате, вие и екипът, който работи с вас. Бъдете жив и здрав и все така усърден на Христовия престол. И аз съм сигурен, че вашият небесен покровител, не само свети Пахоми Велики, но и обичният от българския ни народ, свети преподобни Йоан Рилски Чудотворец, винаги ще ви насочи в подвига и най-вече в смирението, в което вие живеете и се трудите. За много благословени години, обични мои приятели, защото наистина си приятел не само на Христос, но и за всички нас, които те познаваме със своята доброта и със своето смирение. На добър час и винаги си добре дошъл в този храм, в тази енория, а ние ще те посрещаме с любовта си, такава, която ти засвидетелстваш към нас и към всички хора, които те познават. Амин. Амин. Приеми този скромен подарък и нека както цветята цъфтат, така и твоята душа винаги да цъфти в Бога, в служението на Бога, за да може, когато си отидем от този свят, заедно, дай Боже, и там да застанем пред Царството Божие и да засвидетелстваме своята любов и загриженост не само към Бога, но и към човеците, които Бог ни е поверил, за да ги приведеме в Царството Небесно. Амин. Аз искам също така още един път да благодаря на отец Лазар и да се надяваме, че ще бъдем пак заедно да може да си слушиме в храма на Св. Георги на хубавите и благодатни празници и да кажа, че неговите думи, важни са думите да се утвърждават с дела, защото отец Лазар и неговото семейство е дал най-скъпото си своите деца да учат в Софийската духовна семинария, което е свидетелство за това, че той има доверие към мен като ръководител на Софийската духовна семинария и съм му изключително благодарен за това доверие, за любовта, за грижата и за подкрепата. Още веднъж честит празник и за много и благословени години. Благоденствено е мирно е житие, здраве жи и спасени, сем благо е поспешение, подаш Господи, святейшему отцу нашему Неофиту, митрополиту Софийскому и патриарху Българскому, преосвещеному епископу Пахомию, со свещених и клирум и богохранимо их пастию, и сохраних на нога яле. Сем сте присутствующих и молящих се с нами
и сем празнуши си ти празник сей много я лета. Утрешния празничен ден, а именно Вход Господен в Йерусалим. Още веднъж лек и спасителен да бъде днешният благословен Лазаров ден за всички вас. Амин. Желая
здраве, да пазите винаги традицията, да сте близко до църквата, да се ползвате винаги от тайнствата на Светата ни църква. Бог да дава здраве, да ви пази вас и целият български народ, да бъдем винаги в радости, в песни и в танци, да ни пази Господ от всякакви изпитания и трудности, изкушения, които съпътстват живота на хората, да ни дава много здраве и успехи за много и благословени години, честит и благословен празник на вас и на вашето прекрасно село. Сега всеки от вас да на фамилия и да получи от владика да познайте.